Заповядайте, госпожице. А, благодаря. Откъде я взе? От боровото гра, както поръчахте. Точно така. Сега ще си пресъдя цветето. Имате ли нужда от мен? Не, ако ми потреба, ще те викна. Здравейте, госпожице! Здравейте, пан Коперник. Какво ви води насам? Ами, просто минавам. Да ви видя. Заповядайте, вземете си сладки, сипете си сок. А вие? Какво правите? Пресаждам си цветето. Записах се в кръжока по цветарство и градинарство в Магическата гора. Ага. Защо не се запишете и вие? Знаете ли какви интересни работи правим? Да, не. Благодаря. Дойдох да ви попитам дали случайно не искате да изиграем един квазар. О, нямам време. Чакам още много работа. Добре де, само една игра. Ако искате, мога да повикам Явор да поиграете с него. А, не. С него не е интересно. Еми... Защо още не си сложил боба да се вари? Нямах време. Помагах на госпожица Титания. Така ли? И за какво й помагаше? Ами, носих пръст от боровата гора. Пръст? И за какво й е тази пръст? Пресажда си цветята. Аха. Добре. Ще отида да видя какво прави. А като се върна, боба да е на огъня. Добре, госпожице. Бабо, пан Коперник, здравей. Добър ден. Случайно да ви се играе квазар? А, не, благодаря. Ти какво правиш? Пресаждам си цветето. Аха. Да не би да си се записала в кръжока по цветарство и градинарство? Да, много е забавно. Тази неделя ще има конкурс за най-шарено цвете и победителят печели фикус. И какво ще го правиш? Ами, не знам. Дори не знам къде ще го сложа. Но все пак е награда. Да, да, разбира се. Знаеш ли, като се замисля, в моята всекидневна има място за един фикус. Мога да го сложа до прозореца. Не. Ако спечеля фикуса, ще остане тук. Аха. И къде ще го сложиш? Ами, до портрета. Ще го сложа до портрета. За вечеря ще имаме боб. Чудесно. Искам този фикус. Добър ден. Не ви видях, Мусю Паскал. Разбирате ли нещо от цветя? Да. Ботаниката е любимата ми наука. Не ви разбрах. Науката за растенията се нарича ботаника. А, да. Чудесно. А имате ли малко време? Да, защо? Бих искала да ви питам някои работи. Моля? Значи, няма да имаш време за един квазар. Не. Жалко. Аз тогава ще тръгвам. Добре. Приятен ден. Приятно пресаждане. Досадник. Здравейте, госпожице Титания. Здравейте, сър Нютон. Чух, че имате чудесни сладки.
Ами да, вземете си. Да, благодаря. Много хубаво цвете. Нали? Изумителни създания. Да. Кои? Цветята. А, така е. Много са красиви. Не, не. Нямах това предвид. А какво? Ами, изумяваме тяхната природа. Например, начинът, по който цветята се хранят. И как се хранят цветята? Искате ли да ви покажа? Да, разбира се. Чуден сок. Да. Е, ще ми покажете ли как се хранят растенията? Да. Ще използваме ето тази хартиена кърпичка. Гледайте. Виждате ли как цялата кърпичка стана червена? Да, напои се със сок. А знаете ли как сока се изкачва нагоре по кърпичката срещу силите на гравитацията? Как? По капилярен път. Материята на кърпичката е изградена от много тънки власинки, които се допират или са много близко една до друга. Между тях се образуват малки каналчета. Водата се изкачва по тях. Да направим един опит. Имаме съд с оцветена вода. Ще вземем няколко различни по широчина прозрачни тръбички. Вие вземете тези две, аз ще взема останалите. Да ги потопим във водата и да ги държим вертикално. И следете нивото на водата във всяка една от тях. Ами, нивото на водата във всяка тръбичка е различно. Но в по-тънките е по-високо. Тези тънки тръбички се наричат капилярни тръбички. Как? Капилярни. Наименуването идва от латинската дума капил, което означава косъм. Водата, въздухът и стъклото се състоят от малки частици, наречени молекули. Между молекулите съществуват сили на привличане. Те са различни за различните вещества. Водата се изкачва в тънките тръбички вследствие на това, че силите на привличане между молекулите на водата и молекулите на стъклото са по-големи, отколкото силите на привличане между молекулите на самата вода. Затова се казва, че водата мокри стъклото. Не всички течности мокрят стъклото. Ако вместо вода в съда има живак, се наблюдава обратното явление. Нивото на живака в тръбичките е по-ниско от нивото на живака във външния съд. Това е така, защото силите на привличане между молекулите на живака са по-големи от силите на привличане между молекулите на живака и тези на стъклото. Изсипете в тази чаша малко бобени зърна. Колко? Те трябва да заемат около 2/3 от обема на чашата. Добре. А аз ще долея вода догоре. Готово. И сега какво? Бобените зърна трябва да поседят така няколко часа. Сега ще ви покажа как листата на цветята пият вода. Ще си направим една водна лилия от хартия. Чудесно! Мога да я покажа в кръжока по цветарство и градинарство. Да. Ще очертаем и ще изрежем цветето от този лист хартия. Нека аз. Моля. Дайте да прегъна листенцата.
пуснете лилията във водата. Да. Прилича на истинска водна лилия. Хартията е изградена от много тънки нишки. Хартията се прави от дървесина. В стъблата на дърветата има много тънки тръбички, които се наричат капиляри. Водата се изкачва по тези тънки тръбички. Същото стана и с водната лилия. А защо листенцата се повдигнаха нагоре? Хартията се наду от изкачилата се вода. И по тази причина листата на цветето се отвориха. По същият начин се разтварят листата на една затворена роза, когато тя е натопена във вода. Споменахте, че в стеблата на дърветата има малки тръбички. Точно така. Искате да кажете, че дърветата пият вода през тези тръбички? Именно. Когато погледнете едно дърво, вие виждате само част от него. Корените на дървото са под земята. Те се разпростират толкова широко, колкото и короната му, а понякога и по-широко. Корените закотвят дървото към земята. Те го държат здраво и пречат на ветровете да го повалят. Чрез корените си дърветата извличат храна и вода от почвата. Водата и хранителните вещества се изкачват от корените по стъблото на растението и достигат чак до листата му. Дърветата са като истински помпи. Някои от тях засмукват вода на височина до 50 метра. Това е доста голяма височина. Да, нека да направим един опит. Добре. Ето. Да? Засмучете сок със сламката. Бих казала, че е трудно. А сега да повторим опита, но ще поставим чашата на земята. Моля. Изправете се. Да. Ето ви и една дълга сламка. Така е много по-трудно. Сока трябва да се качи на много по-голяма височина. Ние можем да засмучим течността през сламката, но дърветата не могат. А тогава дърветата как изсмукват водата от почвата? Те използват едно явление, което се нарича осмоза. Растенията извличат течности от почвата благодарение на едно явление, което се нарича осмоза. Вътре, в корените и в стъблото на дърветата има тънки нишки. Водата се изкачва по тях. Водата в тях е по-сладка, отколкото водата отвън в почвата. Осмозата извлича водата от почвата, в която има по-малка концентрация на захар към корените, където има по-голяма концентрация на захар. Благодарение на осмозата, водата се изкачва до листата, където концентрацията на захар е най-голяма. А сега ще ви покажа един начин, по който можете да наблюдавате как растенията пият вода. Ще ни трябват едно клонче с листа, буркан пълен с вода, олио, маркер и една линия. Първо, трябва да направим една делителна скала върху буркана. А може ли аз? Моля. Благодаря. На какво разстояние да са деленията? През 1 сантиметър. Ще поставя клончето в буркана. И ще сипя малко олио. Олиото е по-леко от водата. То ще остане на повърхността
и ще пречи на водата да се изпарява. Ясно. И сега какво? Ще оставим така клончето. Наблюдавайте го в продължение на няколко дни. Ще видите как нивото на течността се понижава ден след ден. По този начин можете да видите как клончето пие вода. Непременно направете този опит вкъщи. Много е забавен. Сега ще направим още един опит, за да наблюдаваме процеса осмоза. Трябва ни един голям картоф с правилно овална форма. Около 6 на 10 см. Дъска за рязане, нож, две лъжички, линийка, две дълбоки купи, отцветена вода и малко захар. А трябва ли да обелим картофа? Да. Обелете го внимателно и го разрежете на две половини. Ето така. Хоп. Добре. Вече имаме две обли половини картоф. Всяко едно от парчетата трябва да е високо около 3 см. Аз ще ги оформя. И сега? Сега трябва да издълбаем по една дупка във всяка половина. Готова. И сега? Да сложим парчетата във всяка една от купите. Трябва да налеем във всяка от купите оцветена вода. Около един пръст. Добре. Пълним дупките също с вода, само че до половината. И после? Ще сложа една малка лъжичка захар в моя картоф, който се намира в жълтата купа. А в моята? Във вашата не. И сега какво? Сега ще завием купите с една кърпа. И утре сутринта ще проверим какво е станало. Аха. А сега ще направим още един опит, за да наблюдаваме процеса осмоза. Ще ни трябват ябълка, нож, захар и стъкло. Изрежете от ябълката две тънки филийки. Вземете едно парче от ябълката и го посипете с захар. През това време аз ще наклоня стъклото и ще поставя едно чисто парче ябълка върху него. Поставете до него и вашето парче. И сега какво? Трябва да изчакаме около половин час. От парчето с захарта се стича вода. Да. Водата ще продължи да се изцежда от това парче, докато то не изсъхне напълно. Но от другото парче не се стича вода. Не, от него не изтича вода. Защо? Слушайте. В клетките на ябълката се съдържа вода. Когато посипем ябълката с захар, водата започва да излиза от клетките през техните ципи и се засмуква от захарта. Това явление се нарича осмоза. Дали да не отвием картофките и да видим какво е станало? Не. Още е рано. Добре. Резултатът трябва да се отчете утре сутринта. Както кажете. А тогава бобените зърна? Права сте.
Вече е време да видим какво е станало с бобените зърна. А, водата е изчезнала, мусю Паскал. А бобчетата са станали двойно по-големи и са изпълнили цялата чаша. Защо става така? Бобените зърна са изградени от миниатюрни клетки. Водата прониква еднопосочно през стените на клетките, защото концентрацията на захар вътре в тях е по-голяма, отколкото извън тях. Това явление се нарича осмоза. След като водата навлезе в клетките, вътре в тях налягането се увеличава и клетките набъбват. По тази причина набъбва и цялото бобено зърно. Аха. Знаете ли какво ми хрумна, мусю Паскал? Мога да използвам явлението осмоза в домакинството. Да, можете. Ако накиснете боба предварително, той ще се свари по-бързо. И ще стане по-мек. Следващият опит ще ни помогне да видим как водата се изкачва по стъблата на растенията. Водата се изкачва по стъблата на растенията по капилярен път, благодарение на явлението осмоза. Тъканта на всички живи организми е изградена от миниатюрни кутийки, наречени клетки. Водата може да преминава през стените на тези клетки, но захарта не може. Заради осмозата, водата винаги се движи еднопосочно. От областта с по-малко захар към областта с повече захар. За опита ще ни трябват карамфил, една чаша с чиста вода и една чаша с оцветена вода, лепенка и нож. Само кажете какво да правя аз. Да. Първо ще разрежем дръжката на карамфила по дължина до средата. Хващаме го ето тук с лепенка, за да не се разцепва повече. Слагаме чашите една до друга. И потапяме цветето ето така. Едната част на дръжката да е потопена в едната чаша, а другата част на дръжката в другата чаша. Готови сме. Аз не забелязвам някакъв резултат. Резултат можем да наблюдаваме след няколко часа. А. Сърнятон половината цвете се отцветило в червено, а другата половина останала бяла. Да, водата се изкачила по дръжката на цветето по капилярен път, благодарение на процеса осмоза. Прави ми впечатление, че водата се е движила само нагоре, защото тази половина от цветето, която е отцветена в червено, се намираше над чашата с отцветената вода. Да. О, фикусът ми е в кърпа вързан. Да видим какво е станало с картофките. А, нивото на водата в картофа с захарта се е покачило. Това е заради осмозата. Водата е преминала от купата в картофа поради процеса осмоза. А нивото на водата в другия картоф, където не сложихме захар, е останало същото. Много интересно. Сега ще ви науча как да си направите шарени цветя. Мусю Паскал, толкова сте добър. Здравейте. Извинявайте, но нямам никакво време да ви обърна внимание. Трябва да изчистя пода преди вещицата Пити и вещицата Титания да са се върнали. Те са на кръжока по цветарство и градинарство и днес имало някакво състезание. Не разбрах за какво обаче. Май за цветя или нещо такова. Та, трябва да изчистя цялата къща, защото ще ли да донесат някакъв фикус. Спечелихме! Спечелихме! Да, двете си поделихме първото място. Да. В кръжока харесаха най-много нашите шарени карамфили. Отцветени по капилярен път. Чрез осмоза. А къде е фикусът? Ами, той беше малко оклюмал. Е, имаше три листа, които не бяха съвсем изсъхнали обаче. Решихме да не го взимаме. Обаче имаме гръмоти. Ето. Да, виж.
Много са хубави. Да. Служи тези карамфили в някоя специална ваза, моля те. И много внимателно с тях, изключително ценни са. Mm-hmm. Ние с баба отиваме в градината да градинарстваме. Да. Ценни. Как пък не. Вещерски работи. Помагах и за Тор от Боровата гора. Дойдох да ви попитам дали не искате да изиграем една квазарка. Много хубаво цвете. Нали? Какъв екземпляр е? Ще из... Благодарение на процеса осмоза, ние сме щастливи.